Да проверим какво ги очаква Зодия Рак през месец юни. Ако не сте рак, може да влезете в моя профил и да намерите вашата зодия. Да видим какво им предстои на Зодия Рак. Избор между двама човека. Имате някакъв план, който сте си направили, но ключът за осъществяването на този план е реално във вас. Може би при вас има, от срещната страна има избор, от който вие може да страдате малко, но има някаква любов от по-мъдър човек и явно тази болка, тази раздяла е трябвало да стане. Явно за да може да отидете при другата любов, която е по-мъдра. В момента разучавате, може би, там, при новата любов. Струва ви се малко по-гаден пътя. Но има любов. Има любов. И лоялност. В момента човека може да се покрива малко, да избягва, но има лоялност.